Здравейте, днеска имах проблем с парното. От както си работеше, изведнъж спря. Колата е BMW F30, трета серия. По някой път издава някакви странни шумове. Вероятно има бокуци вътре в перката, които се въртят. Ето виждате, нищо не се чува. Така че мисля да го оправя. Нека да започнем. Така, свалихме вентилатора. Сега мисля да го пръсна тук, да го зачистя малко, да го пръсна и да го отмахна този капак и да го пръсна в уста му от тази страна, която е затворена за момента, и тук и малко да го раздвижим. Това мисля, че ще проработи.
Сега да видим крайния резултат. То гърми, бе, батко? Идеално.